Днес ще ви разкажа за един много интересен празник, а именно сирни заговезни. Ще ви разкажа за неговата история, народните обичаи, неговите различни имена, православното и римокатолическо християнство. Сирни заговезни е важен зимно-пролетен празник в народния календар. Многобройните му названия са свързани с типичната за празника обредност. Чества се винаги в неделя, 49 дена, 7 седмици преди Великден. Това е последният ден преди Великият пост, в който могат да се ядат храни, които произхождат от животни, като сирене, мляко, яйца и така нататък. Месото вече е преустановено след местни заговезни. След сирни заговезни се допуска храна само от растителен произход. Преди празника, през седмицата, между местни и сирни заговезни, наречена сирна неделя, се изпълняват различни обреди и обичаи, много от които идват от езическите времена. Сега ще ви кажа някои от различните имена на празника. Първият е прошка, вторият е сирни поклади, третият е сирница, четвъртият е урата, петият сиропусна неделя и шестият прошка. Сега ще ви кажа трите народни обичая, които се правят на този празник. Първият е до вечерята на сирни заговезни трябва да завърши обичаят прошка, изпълняван през цялата сирна неделя. По-младите му обикалят по-старите роднини и близки, свекър, свекърва, тъст и тъща, кумове, по-възрастни братя и сестри и искат прошка и целуват ръката на домакините, като изричат традиционни реплики. Прощавай, мале тате, просто да ти е традиционна разговорна форма на простено да ти е. Господ да прощава е задължителният отговор. Затова празникът е познат още и като прошка. В някои райони на западните територии населените с българско население го наричат прочка. Без прошка не може да се заговее. Вторият народен обичай е заговезнишкият огън. Той е основен елемент по празника, разпространен навред в различни варианти. Вечерта се палят огньове, клади и след като прегорят, се прескачат от мъже. Според народните вярвания, кракът на когото е минал през огъня става неуязвим за змийско ухапване. На места към пръчка привързват слама, палят я и въртят в кръг. Другаде палят мехове със слама, вдигнати на високо, някъде отнасят главния и огъня у дома. Има и други разновидци, палиш кош и пот. Всичко е свързано с очислителната сила на огъня. Около него се играят хора и се пеят песни. Но в стари времена само мъжете са се събирали там. И третият обичай е и най-интересен, се оказва хамкането. При него на червен конец се завързва парче халва или сварено яйце, което някой трябва да улови с уста. Който успее, го очаква здраве и успехи през цялата година. След това червеният конец трябва да се сложи пред икона или да се зарови в градината. Сега ще ви разкажа в православното и римокатолическото християнство как се чества празника. В православното християнство на сирни заговезни църквата призовава вярващите да пречистят душата си, молейки и давайки прошка, като първа крачка към Великият мост, да направят всичко възможно да се помирят с всички, за да изпълнят с мир и любов в сърцата си и така да посрещнат възкръсналия Христос. Сутринта в храмовете по време на литургия се чете Евангелието с част от Нагорната
ако простите на човеците съгрешенията им, и вам ще прости небесният ви Отец. Ако ли не, простите на човеците съгрешенията им, и вашият Отец няма да прости съгрешенията ви. Сега ще ви разкажа пък за римокатолическото християнство. Постенето сред римокатолиците постепенно се е облегчавало и сега според канон 1251 въздържанието от месо или друга храна се спазва само на Пеляната, сряда, пада се 40 дена преди Великден, и на Велики петък, както и в петъците през годината. Често католиците преди Великден избират да се отказват от специфични удоволствия, като сладкиши, алкохол или социални медии, като начин за насърчаване на простотата и самоконтрола. Еми, приятели, това беше всичко от днешното видео. Надявам се да сте научили нещо ново за сирни заговезни и да ви е било интересно видеото. Ако е така, не забравяйте да се абонирате, да лайкнете и ще се видим в следващото интересно видео. Чао!